21 Евгений Новак, брой 22 Филип Стојчевски, брой 23 Бесен Демири, брой 30 Тодор Тодоровски, брой 70 Хуан Филипе Алвес, брой 3 Горо Попов, брой 7 Јамбо Лигуари, брой 16 Никола Глигоров, брой 33 Песар Исини, брой 48 Итало Јосиф Оливейра и брой 97 Антел. Делегат на денешниот надпревар Маријан Пишмановски. Ekipa Milata pobjedila sa 1:0.